която завърши на главата на Димитър Митков. Това Християн Петров и изпраща към Майкъл Естрада. Може ли Естрада тук да стигне до хетрик? Брилянтна! Петров малко смяна ще има в тима на Левски, тъй като виждам, че Асен Чандъров е готов да влезе в игра. Доста рязко, не особено успешно, обаче изстрел на Йорданов с по-неудобния за него десен крак, който е блокиран. След това хубаво центриране на Борис Тютюнов. Един достатъчен за червените или те, за да бъдат по-сигурни, ще погледнат и към втори такъв, който да завоюват при това статично положение. Ето го и второто попадение. Негов автор е Християн Петров, младежкият национал, бранител на ЦСК, който след като преди паузата отбеляза дебют. Подаването на Тобиас Хайнц. Колебанията в отбрана за тима на Етър, отклонената топка от тялото на Ловре Кнежевич, който изненадан от създалата ситуация отклони с глава. Това обаче се оказа перфектната асистенция за Християн Петров, който засече топката с по-силния си ляв крак от въздуха, без да остави никакви шансове. Да бъде посетен от огромен брой зрители и са в подобно изпълнение. Този път Мартин Тошев стигна пръв до топката. Може на гостите да демонстрира своя рефлекс. След излизането на Георги Александров не се промени нещо чак толкова от гледна точка на позиционирането на хората в отбрана. Доста внимателен в тази ситуация след върнатата топка от Иван Торицов. Съобразителни действия от бразилеца, за да улови с ръце в наказателното си поле. И сега Християн и сам беше да се сърди на Ертан Тумбак. Александров отново Тумбак. Още един пас от Ертан Тумбак. Денислав Александров продължава опасността. Стоев, двама срещу него. Густаво близост до него. Александров и Ертан Тумбак от дясно. Още едно нападение за белите от дясно. Серджио Пат, пред който Нуасон Косумберг и Оливие Вердон са централните защитници. Сони Иван се превърне в герой за своите фенове. Или пък Лудогорец не развали празника на ЦСК. Чорбаджийски загуби физическата битка с Куртулуш. Трудно ще бъде изпреварен Християн Петров от Бернат ТКПТ и ганаец бърза да хранят общественост като юноше на армейците. Не толкова активен, колкото Фон Витри, но това е разбираемо центриране, което Християн Петров пресича този път успешно. ЦСКА няма типичния номер 9, а имаше изобилие от футболисти на тази позиция преди.